I didn't, and I got go. Ready, set, go. George, you have to clap when she's going. Stop! Stop! George, she said stop, okay. Mas que de muito bom, desnai, com cada foto. Oh, he's dancing now. Now when you're playing, he's dancing. Ai, și neamă vece. Muzica se sfârși. Внимавай, не така, ще го удариш с дупето. Ще го удариш с дупето си. Най-а. Да се видите какви сте били луди глави един ден, като порасните. Внимавай с кърче да не го удариш. Виж кърчето си отива към главичката на Джордж. А той погледа. Той се гуши, виж, виж. Той се бори, бори, бори. Като козленци, като козленци. Само ни ръкца, дочки. Му липсва.